Първият в България масов класифициран бизнес правачник Golden Pages започна подготовката на второто си издание за Стара Загора. Фирмите от региона имат възможност да се включат в новия справочник и да популяризират своята дейност. Екипът на Golden Pages работи в партньорство с Търговско-промишлена палата Стара Загора в подготовката на новия каталог, а също и на 8-ми брой на икономически годишник на регион Стара Загора, годишно издание, чрез което палатата представя бизнеса на региона. The team is in Stara Zagora now. It is contacting thousands of businesses across the city and the region. Нашият екип е в Стара Загора и установяваме контакти с хиляди фирми от региона. Ние предлагаме възможност да се публикува безплатна адресна информация, но също и реклама в нашето издание. Работата ни с Търговско-промишлена палата Стара Загора се базира на общата цел – да помагаме на бизнеса да се развива. Постигнахме много добро партньорство, което ще инвестираме за просперитета на бизнеса и на обществеността. Рекламата в бизнес правочника на Golden Pages е достъпна за всички фирми и тя носи бърза възвръщаемост, твърди управителят на фирмата. The clear advantage for businesses in our directories is that it's a very cost-effective way of advertising to hundreds of thousands of people. Директните предимства за фирмите, които участват с реклама в справочника, е, че те представят своя продукт и то сред стотици хиляди потребители. Справочника е достъпен за всички, тъй като се разпространява напълно безплатно и се доставя до 100 000 адреса. Рекламата в Golden Pages е доказан начин за възвръщаемост на вложените в нея пари. Цените са достъпни и за малките фирми, а нашата реклама работи 365 дни в годината. Справочникът е удобен за ползване и дава на клиента възможност да направи своя избор на продукт или услуга, тъй като в изданието са представени по категории фирми от всички браншове. По данни на Ник Сондърс, много компании в новосъздадените условия на световна финансова криза пренасочват средствата си за реклама от електронни медии и билбордове към печатни справочни издания като Golden Pages. TV advertising, billboard advertising is very much brand orientated. Рекламата в телевизия и външната реклама са много добър начин за имиджово послание на дадена фирма, но този тип реклама не може да убеди клиента да вземе телефона и да позвъни в момента, в който той има нужда от продукта или услугата. Рекламата в печатни и онлайн бизнес правочници създава условия на потребителя да се обади и да поиска повече информация. Особено след като в даден сектор са представени десетки и стотици фирми, клиентът има избор. Предприемачите добре трябва да направят своята преценка, къде да рекламират, за да усетят реално предимствата на инвестицията си. Дори и в криза, хората не спират да купуват, но търсят добрата цена и високото качество. Именно изданието Golden Pages предлага на страниците си много фирми, дава изключителна възможност за сравнение и за информиран избор. Новото справочно издание на Golden Pages за Старозагорски регион ще излезе на пазара през април следващата година.